Остави цигарата на ръба на мраморното блюдце, посегна към чекмеджето, дръпна го малко навън, само колкото да може да отвори папката. Взе цигарата, дръпна си дълбоко, после извади папката от чекмеджето, сложи я пред себе си и я отвори. Добре беше видял, вътре нямаше нищо друго, освен две снимки. Аз съм поканен да прочета откъси от романа, по който е направен филма Будапеща черна, Будапест нуар, не знам защо заглавието е, така си останал, да, на френски майче, да, Будапест нуар. И тези откъси би трябвало да предизвикат някакъв силен интерес към хората, у хората, за да гледат филма и малко да дадат понятие за качеството на литературата, по която е направен филм. Гордон се взираше в очите на момичето. Разбра, че съзира в тях не за качка, а непокорство. Тялото й бе безупречно, младо и гъвкаво. Аз съм се стремял и съм си мислил, че филмите трябва да са и понятни, обаче и, как да кажа, да извисяват, да са смислени, да са изящни, да са красиви, не само като гледка, а така, и да са умни и да, в край на краищата, да са така ценни като изкуство, както е, да речем, музиката. Мислил съм си, че един филм може би трябва да започва така полека да въвлича зрителя и той сам да не усети как сам тръгва с филма, тръгва с сюжета, тръгва с това, което се разказва и хоп, доведен е до състояние, в което изведнъж той стига до по-абстрактни истини, до някакви открития, философии, нови, да ги въодушеви и те, на край на краища, да не знаят защо излизат по-щастливи от салона, въпреки че са гледали трагедия. Ето, това е номера, това не става лесно. Случва се така, че след години гледам един филм, в който съм участвал и си казвам, тук какво ли толкова... Но и обратното, пак след време гледам филма и се чувствам доволен и радостен, че така съм го направил. Това е имало стойност, аз тогава не съм го разбрал толкова, както сега. То изглежда, че е до навивка, като как си настроен към себе си. В момента самокритично много или пък обратното настроен си да се изфукаш пред себе си. Сега ми се играе в сценарий, който като го прочета и да ми хареса с това, че бих могъл в ролята, която ми се предложи, да открия някакви нови движения, нови похвати, пак да мога да бъда искрен, интересен. В момента правя нещо, което много ми харесва. Режисьорка Лиза Боева, тя прави лекции на теми велики хора на изкуството, които пласираме в една наша страница, Filizi33 се казва в интернет, и които лекции се продават.
В тези лекции аз чета или изказвания на велики художници, текстове на, или пък ако лекцията е за голям световен писател, откъси от негови произведения. Цялата работа е там, че Лиза Боева открива и намира смисъл да изнесе тези лекции, да ги говори, да ги разказва, да ги изнася, да. Има смисъл само ако тя открива своя гледна точка, досега не третирана от други познавачи на темата. Аз участвам в разпространение на знания, но не само на знания, а на начин да откриваш друг ракурс, друг поглед върху събитието и главното да откриваш друг образ на Твореца, за който става дума, или пък на произведението, за което става дума. И това много ми харесва и бихме искали един ден това да може да се разпространява колкото може повече тези нови знания.